дали има хора, които имат в момента сериозен гръбначен проблем. Сериозен гръбначен проблем. Какъв ти е проблема? Ти можеш ли да ходиш? Оле, не може да стане. Ела тук да те видите. Сестрата е със сериозен гръбначен проблем. Ела тук, сестрата. Болки в гръбначния стол. Ела. Тук ли ще боли? Тук? И какво не можеш да правиш? Всичко. Всичко не боли? Не мога да движа ръката. Я да видя колко можеш да си боиш. В момента се сванаха. Сванаха ти се в момента краката. Да бъде разрушено това проклятие на парализа, в гръбначния ти стълб, в името на Исус. Чрез кръвта на Исуса да бъде разрушено това проклятие върху гръбначния ти стълб, в името на Исус. Имаш ли единия крак да ти е по-късо, другия случайно, знаеш ли? Не знаеш. Имаш бучка в крака. Я седим, те видим. Да вземем едно столче тук. А, така. Я да видим тук. Седни да те видим как си ти, сестра. Дай да видим си тук. Я. Дай този кръг. Дай другия так. Манюшка, ети така. Как ти вече покажа? Ети как. Ела от тази. Значи, единия крак ети е по-дълъг. С около 2-3 см този е по-дълъг. Е от тук. Да, от тази. Ама от другата страна трябва. Е от тук трябва. Значи 2-3 см разлика. Ти не го знаеш това. Не го знаеш. Десният крак е по-къс с 2-3 см. В името на Исус заповядваме на гръбначния ти стълб да бъде освободен и изцелен. Прещите и дисковете да бъдат освободени и изцелени. В името на Исус. Не можеш вън от гръбнака всяко туморно образование да изсъхне, да се стопи в името на Исус. Виж как се изравняват. Виж как се изравняват с това. Виж? Видя ли? Да. Ти роднина ли си? Не. Не си роднина. Ама видя как се изравниха краката. Немощ и болест вън, парализа вън, блокаж вън, в името на Исус, вън от гръбнака. Сестра, готово. Какво? Какво да? Не бие вече на тук. Няма ли? Бучката няма. Да. Какво да? Няма е. Няма е бучка. Я да ни кажа сега какво стана с тебе. От 3 години имам дискова херния. От няколко месеца забелязах, че тук имам бучка. Ама сега какво? Я сега раздвижи гръбнака да видим как е. Я дигни гръбката да видим как се. Я се навиди малко да видим как е. Ти така ли дойде, сестра? Не, с високо гръмно и болки на кръст. Хайде да се разходиме сега с тебе, да ходим на разходка с сестрата. Има ли диференция, разлика има ли? Да. Освободена. Я да тичаме малко с тебе, да има да видим. А? И ръцете не те болят. Нека да дадем слава на кого? На Господ Исус Христос да дадем слава. Виж колко простичко. Нито разбираме от кости, стави, гръбначен стълб, нищо не разбираме. На Господ Исус, който е създал тялото,
разбира от гръбначенство и може да изцелява